Здравейте, приятели! Аз съм Роска и днес ще правя Ice Bucket Challenge. Това е моята кофа с прясно студена вода. И днеска, въпреки моята приятелка, която снима клипове, тя не иска да го прави. И реших аз да го направя. Това е канчето ми. И сега тя ще го изсипи върху мен. И дами и господа, почва купона. Преди това искам да номирам няколко участници. Ник Бътълс Нотингс, той да направил май. И един мой приятелче, котката, която в други епизод ще го направи. На моята приятелка ще го снима. Ще видите как тя ще залее цялата котка с вода. Цялата. Направо. Студено. Добре, почваме. Време да се намокрим. 3, 2, 1. Студено. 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 Не, моля те, не дей, моля те. Не. Помощ. Чао.